Някъде схванах идеята, може ли с едно изречение да опишете точно какво е иновацията, какво е това, което вие, защото около 7 часа вече съществува вече и доколкото е видял тези светлини сигнали или сигнали, които се предават, които... Това е нов проект, нарича се Генезис и това е създаване на изкуствена памет, нещо, което не си преживял, нещо подобно на филма. Когато се съчетават двете технологии, ти си сякаш във виртуална реалност. Намираш се в, примерно, уча за египетските пирамиди и си на мястото, където се строят пред теб. И чрез светлини сигнали, чрез хипокампа е частта от мозъка, която отговаря за информацията. Тя сякаш вкарва нещо, което не се е случило в твоя мозък и ти сякаш наистина си го преживял. А е научно доказано, че 90% от това, което запомняш, е това, което преживяваш. Тоест, ако изпиташ нещо, ще го запомниш. Ако го прочетеш, възможността да го запомниш е 10%. Особено ако е скучно, 5%. А в хипокампуса обикновено се западват само най-здравата част от памета, а има няколко други компоненти в мозъка, които запазват темпорал мемори, което така начин е временна памет. Хипокампуса е за временната памет. Всъщност, обаче, когато и се въздейства по-силно, там се преобразува памета в по-силна. Тоест ти имаш възможността за по-дълго време да запазиш тези спомени. А искам ли да за тази технология да тестите наистина с реални условия, да споделите с някаква от тези организации, които ми предложите за впечатление? Когато спечеля, може да се това е планът. Тук искам да припомня, че тези идеи са на 2 месеца, което е окей, или че въпросът е правилен. Знаеш ли на кой да се обадиш? Ами ако това е въпрос, който знаеш ли какво правим? Смятам, че е възможно. По принцип, това е просто съвет към всеки отбор, като много често е фундаментална пропуск. Да, правило, когато мисля, че най-лето правихо моментално да запитате да я верифицирате, т.е. да се свържете примерно с дали си с компанията, това ще случи, когато предлага едното устройство, защото колкото там и Oculus още не е на пазара, в смисъл. Ами Oculus е демо преди около 11 дни на CES Vegas, беше представен на най-новия му прототип. Той вече действа. Не, той вече действа, аз си играл с Oculus, знам какво е. Аз знам, че малко напряга очите за начало, но това са неща, които могат да се поправят според нас. Те трябва да се досъвършенства, трябва да се вкарат пари и по принцип смятаме, че е възможно. Само ако се четете на тези две неща, мисля, ще е много по-интересно да учим, да се едно като геймъри. Те това, което гледат или това, което изживяват, да научават много бързо. Примерно, Еви ми сподели онзи ден, че гледал филма Pearl Harbor, след това е отворила, информирала се и е научила наистина какво е било, защото ти е станало интересно. Но ако чете просто е така, няма да е интересно и няма да е интересно. Да, за по-лесно да се. А, всъщност тази технология не изключва геймърство. Значи тя е съчетаема и с игрови поток. Поначало цялата софистопедия съчетаема с игрови поток. Всъщност проекта ни е написано, че ние в по-нататъчен етап смятаме да направим обединена виртуална реалност, т.е. където можете да комуникирате примерно един клас. Застават всички тук с очила и общо взето всички се намират в една реалност, която е виртуална и го комуникирате между си. Заедно с един водач, учител, който ги управлява. Добре, други въпроси ще ги добри. Значи вас рано е в софтуера, не само в софтуера, най-голямата иновация според нас е и метода създаване на изкуствени спомени и на асоциации. Защото това променя нещо хард, защото самата система. Ами да, самата система трябва да се промени. Трябва да се вкарва устройство, което ще разсъждени сигнали да влияе на хипокампуса. Тоест, примерно както гледате, без да разберете, осветлението в тази виртуална реалност ви влияе върху хипокампуса и ви увеличава възможността да учите. Тоест, въпросът, който той ви пита, аз съм задали се катъчнено за всички толкова време, първите винаги от нас не е, въпросът е, отговора, който получи е, че Oculus-а трябва да се надгради с някакъв хардуер, очевидно за този хардуер да се напише нов софтуер, който следва с логистопедия и тогава се получи. Има и още едно, което е част от техните идеи, както правилно. Значи, в методиката на доктор Лозанов за сугестология, той самия на времето казваше, че концертното състояние, в което човек изпада, когато се обучава по този метод, отваря всички врати. Въпросът е, че това, което те предлагат, е, че вратата вече е намерена. Доктор Лозанов почина преди да е намерена вратата. Сега ти отема и ти се е намерил.
И всъщност въпросните ключови сигнали е отключването на вратата, което помага спомените, обратно учения материал да се възприема съедно, че е спомен на преживяване. Добре. А, други въпроси? Да, да, да. Два въпроса. Първи е с какво ще подобрите света с тази технология и втори е на кого ще я продавате? Ами ние ще подобрим света, защото хората ще успяват да научават повече информация по-бързо и по-лесно. Това е важно, за да се развива като цял света. Това е двигателя на развитието е знанието. А на кой ще я продадем, след като се направи? По принцип един опосрив струва $300, ако се надгради, може да струва $500. Но както знам, всяко нещо излезнало на пазара поевтинява. С времето ще поевтине и ще може да се, да се го позволят повечето хора. А не, в смисъл на Даниел, който е въпрос е дали го продавате приема на училище или на ученици? По принцип да, научаващи хора. По принцип всеки може да, който иска да научава, че сме той да учи. Други въпроси? Има ли някаква интелектуална собственост, която вие сте направили и дали на проекта уникална само за вашия проект? И ние няма нито около да нито някой, който ползва до сега методиката на Супопедия. Нещо, което е само наше. Да, което вие проправяте или райц, което никой не може да ви докосне, което въобще може да защитите. Честно казано, не може би това, че искаме да направим в бъдеще споделена реалност, но това е много напред и не сме виждали. Въпросът ми е, вие го пускате това и какво пречи на някоя голяма корпорация просто да се сринете с много пари, като ви за два дена просто да ви няма така. Да, мисля, че ще ги купи. Общо взето ние нямаме нещо против. Ако това ще помогне, ако това ще помогне на човечеството да учи по-бързо и да се развива. Не, чакай, аз имам отговор. Защо трябва да. Значи, тук не се вижда, но е много важно да се разбере. Водещия притежава ключови наухаута, които действително са изключително трудно да бъдат откраднати. Както аз притежавам умението да водя активни методи и никой не може да ми открадне това умение. Това просто дига технологичното ниво на средата, но остава водещия, който остава ключовата фигура. И програмиста, който е програмирател. Водещи, да ми говорим. Значи, в цялата тая епоха има една много важна фигура. Това е фигурата на дружелюбния, приятелски авторитет, който ти си готов да ти внушава неща, които са по негова преценка. И в цялата методика първата стъпка е спечелване на доверието, умовете и сърцата на обучаваните, а нататък е обучение. Понеже той не беше питал, давай се. Един бърз въпрос. Тъй като мозъка на детето се различава от мозъка на подрастващия и на възрастния човек, кой е вашия, така скажете, техният потребител? Кой би могъл да има най-голяма полза от използването на подобно устройство и крие ли рискове за определени възрастни люди? Според нас не. Според нас може би над 8-9 годишна възраст е най-добре да се използва, защото децата по принцип помнят повече от възрастните. Те запомнят, имат по-развита фотопамет и помнят и усещат по-бързо нещата. Според нас по-добре по-малките деца първо да опознаят света със себе си, със своите сетива, а не чрез компютърни игри, чрез такива симулации. За нас е важно те да знаят коя е истинската реалност, защото те може би толкова би им харесало тази виртуална реалност, че не биха искали и не би им харесвало истинската. Затова според нас е по-добре осъзнати себе си хора да го използват това. Не, има и друга техническа причина. Растящия мозък забравя спомени, тъй като с увеличаване той автоматично трие. Именно. Така че всички подобни методики са валидни само за възрастни хора. Именно. Не подразумявам. Може би над 10 години. Смятаме, че те е подходящо. Тогава те почват да играят игри и вече скелени, че са свикнали с тези неща. Добре. Ще ви прекъсна, защото ако продължаваме линейно екстраполирайки, ще свършим в 11 само прослушване. 40 минути за 3 екипа, мисля, че е малко прекалено бавно. Така, благодаря.